Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа моето пътешествие до Милано. Нека да започваме! И беше от 6:35, което значи, че трябва да сме на летището от 4:35 и самият полет беше до Бергамо, Италия. След което с автобус се трансферирахме до Милано, където е хотела ни. Това отидохме да си закупим карти за градския транспорт и да започнем с обиколката. Бяхме в група и бяхме организирана екскурзия, затова имахме екскурзоводка, която ни развеждаше и ни разказваше интересни неща за всяко едно място, както и ни показа някои от по-известните места, които са така търговски центрове. След това седнахме да обядваме и ядохме сладолед. Искам да ви кажа, че мита за сладоледа е истина. Всъщност не е мит. Наистина италианският сладолед е много вкусен. Вечерта взехме метро до един квартал с канали, за да се насладим на гледката. Искам само да ви кажа, че повечето от персонала по ресторантите в Италия се отнасяше доста пренебрежително към нас като туристи. И честно казано не го очаквахме, но специално ето тук, където сме седнали, обслужването беше доста приятно. И след това се прибрахме. Ето това е закуската ми и се отправихме към Комо. Точно на рождения ми ден. Всъщност на рождения ми ден, освен че посетихме Комо, посетихме и Лугано в Швейцария. След малко чакане на опашка, решихме да се качим на фуникуляра и гледката беше изключителна, беше изключително красиво и доста докосващо се до сърцето. Най-вероятно повечето хора, които са ходили в Италия, са казвали, че там е много хубаво и това само сте го чували, но нека аз да ви го кажа. Надявам се да ми повярвате. Сякаш е излезнало от приказка това място. Разбира се, има си и лошите страни, но гледките са просто незаменими. И честно казано, никога няма да забравя това пътешествие. Надявам се да мога да повторя.
Аз ще ви дам 5 секунди да се сетите какво общо има Кому с България. 1, 2, 3, 4, 5. Напишете в коментарите. Аз ще ви разкажа. Това, което виждате на екраните си, е бюст на Пенчо Славейков и всъщност ето тази плоча, защото Пенчо Славейков умира именно край езерото Кому, след като се мести там заедно с Мара Белчева. Се на тази прекрасна гледка. След това, както ви обещах, се отправихме към Лугано, Швейцария, където всъщност си прекарахме страхотно, разходихме си с прекрасните улички, напазарувахме си шоколад и бомбонки, които ще видите малко по-късно, хапнахме от хубавия сладолед. Честно казано, ако трябва да се сравнява с италианския, близо са, но италианския е по-добър. После се върнахме в Милано и си взех това орео, за което просто мечтаях. На следващия ден отидохме до гарата в Милано и си хванахме влакче, защото имахме карти за Ломбардия. Това е район в Италия. И се върнахме до Бергамо, за да се разходим малко и наистина това беше може би така интересната и недокосната от света част, най-немодернизираната, просто беше изключително в италиански стил и беше много приятно. Разбира се, и там ядохме сладолед, за да го опитаме и както винаги страхотен. Дойде време за обяд и седнахме да обядваме, като храната беше много вкусна. Ден вече беше време да се прибираме в България. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, можете да дадете палец нагоре и да се абонирате. Чао!